много топло тук, бе. Няма някой някакъв климатик да пусне нещо. А, климатик? И на мен ми е много топло. Ходете да извикате някой да пусне климатик, и на мен ми е топло. Цяла вечер не съм спала. Много ми е жега. Много. И вие ли сте закарцали? Да. И на мен ми е много топло. И аз съм много дозвонила. Супер. Да. Откъде сте? Ами, аз съм... Суджу! За малко. Ей! Извинете. Те... О, бе! За кастинга ли сте? В кастинг, бе, пич. Не се ли радим за безплатните тупманици? Да, тупманици. Тупманици, бе. Тука сме за кастинга за филма, бе, момче. Вие двамата от колко време се познавате, че виждам... Повече от 5-6 години. От 5-6 минути долу се запознахме на стълбите, бе. На стълбите се запознахме. Аз на работата. Да. На мен не ми е. И така! Кастингът за най-добрия холивудски музикален филм, единственият в България, де, започва сега! Вие всички тук тюфлеци, а т.е. кандидати, готови ли сте да се изложите? Да, готови сме. Само тук се започвам и приказвам. О, бе, чакай, бе! Здравейте, аз съм Дени, приятно ми е. Да, следващия. Здравейте и от мен. Марава. Ти, момичето, представи се. Ами, казвам се Стела и съм на... Да, скъпа, никой не го интересува. Готови ли сте? Да! Да. Дай си хвам. Чакай, къде ще си хвам? Първи кандидат, по-малко бе, тихо. Дай. Първи кръг. Пеене и танци. Здравейте, да, няма кой да ви чака. Айде побързата процедура, какво ще пееш? Ами, ще ви изпълня. На Гери Никол, яката до пара. Я! Е! Гери in the house! Ще ги бара дуе! Вие! Откачета съм била! Какво ми се надуваш? Да съм ти жена! Ще ти покажа кой е шефа на нощта! Аз много ясно запомни ме така! Да, ще бъда готина и луда! Такава съм, това не е заблуда! Не, не живея за жена! Готина, яка и много откачена! Следващия, ако може. По-бързо, да. Сандев е следващия! Сандев! Чакай! Ти си! Успех, Сандев! Добре. Успех, Сандев! Аз съм Сандев. Микрофонът се държи наобратно! Зайчето горяло. Бяхме! Ай, тук ли сме, София! Зайченцето бяло! Цял ден си играло! Близката горичка! С! Кой? Кво? Баба ти, величка! Сърничка бе! Ео! Ръцете горе! Съпне! Ако може третият глупак, т.е. кандидат да излезе вече на сцената! Диджей, удри музиката! Ох, оцелете готова с нещо! Дама, тита! Я каква си антилопа! Газела! Да спръсна дисплея и панела! Такава сочна, как да не опитам! Огледалото по цял ден питам, само като те докопам и ти гарантирам! Ти къпам и стеж да накопирам, я каква си антилопа! Газела! Е си мукния по топ, ти си топ! Искам да го платиш, искам да се удря в пода! Искам да газира като сода, Стеянов е вкъщ, Стеянов е по, мачаме и порете. Не! Предзаквате ми участието, София! Какво ли ти? Сандев! Антилопа! Газела! Сандев, падна бе!
Направи му дишане уста в уста. Не, не, по-добре, не, чай, чай. Санде! Има торта в хладилника! А, къде? Втори кръг, страшна сцена. А, не, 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 в такива страшни филми аз не участвам, не, без мене, съжалявам много, не искам, не мога просто. Тогава ще трябва да си тръгнете, господчице. Е, е, добре, да, добре, хубаво тогава, ще се сваля грима и ще видите какво е страшен филм. Ами, добре, аре, нямам проблеми. Да. Абе, спокойно, бе, хора. Такива работи съществуват ли страшни? Това е страшно, бе. Това беше само вредата, която тук ще затвори. Знам, бе, аз съм антитестен. Мислите, че съм се оплашил. Аре, съм така надолу. Айде. Айде, Тито! Скай! Чуя! Надолу ли съм ти? За какво се плаща, няма нищо страшно на хора. Какво ви пука? Въобще не ми пука. Стела, човек е по стеста. Ти го пивнем, тя знаеш какво да бъде. Добре ли си? Добре ли си? Да, май трябва да ме го плашим повече. По-добре да спрем, да. Айде! Чакайте, къде отидохте? Не ме оставите сам! Не се страх! Чакайте, не ме оставите сам! Абе, спокойно, бе, хора! Не страх. Абе, какво? Не усещате ли? Какво усещате? Има нещо за вас. Има нещо за вас! Престанете! Вижте, че това е кастинг в филма. Добре, айде на три, се обръщаме заедно. Едно, две, три. Някой от вас да има рожден ден? Пак обърках хода. Спокойно, бе, това е кастинг режисьорка. Тя изглеждаше по-добре от Деви. Не, ще дадеш малко след да. Не. Слушаме. Както и да е, време е за романс! Точно както в любимия ми индийски сериал. Романтичен филм. Искате да кажете, че трябва да свалям тея двамата. Чакайте, бе, чакайте. Аз ще ти покажа как се правиш. Първата двойка, Стефка, Данчо, а... същите. Айде! Ще му направим, бе. Е, маце, знаеш ли, че имаш страшно сини очи? Бе, толкова! Добре... Добре, да пробваме пак. Ти си луната за мен. Ти какво искаш да кажеш, че съм дебела и съм кръгла и съм дебела като луната, така ли? Ау, ме! Тя нарочно го прави! Добре, вече стане. Ти си роза, аз съм крем, ти си щастие за мен. Какво искаш да кажеш, бе? Че съм тръмф в очите ти? Я изчезвай от тука! Маце, знаеш ли, че миришиш на парфюм и на лютеница? Ама, колко мило. Аре, те волна вечеря. Ма ти черпиш. Ама ти си златен, бе. Знаеш ли, че без грим изглеждаш някак си по... различна. Па колко си мил. Ти знаеш ли, че никой до сега не ми е казвал такива неща като тебе. Знаеш ли, отиваме и на вечеря, и на закуска, и на обяд. И всичко аз плащам. Добри новини! Открих звездата на филма си! Победителят е... Неговото име е... И победителят се казва... Яре, стига вече, де! Казвайте! Това е тази драма от вас!
Първи са най-подходящият кандидат. Yes! Рози! Моля? Какво? Как така? Здравейте! Аз съм Рози, приятно ми е. Аз вашим ръцете. Аз вашим краката. За мен остава кошата. Дръжи я бързо! Дръжи, бяга! Това беше всичко от нас, хаштаг антилопари! Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, натиснете червения бутон отдолу абониране, защото какво? Е напълно безплатно! Точно така! Ударете и камбанката, за да се присъедините към хаштаг антилопарското семейство! Последвайте ме в инстаграм на The Boxing Antelope, защото всяка неделя от 8 часа има лайв чат. Пък вие може да се абонирате за нас, аз съм Бат Сандев. Аз съм Стела. И нашия канал го виждате някъде. Тук може да цъкнете и да се абонирате. Останете готини, позитивни, забавни и другата събота от днес часа пак. И бау! Drop it. Yeah, okay.